Готово. Здравейте, пчелари! Днес ще ви покажа как се прави майки от маточници, които сме заложили по време на рапицата. И рапицата тук. Днеска сме датата 9 май 2016 година. И ще ви покажа как става производство на майки, да си направите за себе си. От игла до конец ще ви покажа. Имам съндъци, които сам съм си ги направил. Те са 17 на 17 на 12 височина. Имам един отвор от тук. Ето на един отдушник. Имам и тук двете страни прелки, което ще се запложда майката. Значи на двата края съм сложил течен сироп с малко стенеопор. Тук е твърдата му храна на самото гнездо на пчелата храната. Тук съм направил, ето ще ви покажа по какъв вариант съм залепил самите рамчици. Няма нужда да лаци, няма нужда да ги изграждате и тъй нататък и тъй нататък. Това са два фазечета, точно е за тук. Значи две е достатъчно за сега, което маточника се постави тук, ще ви покажа след малко. И когато се даде сироп, тогава почват маточника, като се излюпи, тези пчелички, които почват да изграждат основа и да складират течността като мед за тях. И, значи, държа го, аз пак ще го кажа, държа го затворено това положение, като сложа маточника около 3 дена. Като се излюпи, тогава му се отваря този ход. Аз ще ви обясня за по-нататък. Сега в момента събличам се, ако някой ме познава, колегите, значи събличам се, тръгваме в момента да видим стартера, който сме го заложили на 17. На 17 го заложихме на един стартер, се казва, което един празен кошер нуклеусчи, и съм му изтърсал около 10 рамки пчели и съм му поставил маточници, поставил съм му храна, твърда и течна, и съм го затворил. Не съм го отворил до днешния ден. До 15 дена не се отваря. Понеже тази година беше много студено времето, не знаем колко маточника са фанало, понеже те стават на кълбо. И заради той сега ще ходим да видим на стартера маточниците на какво положение. Значи, следващия тираж ще ви покажа даже как ги правя едно по едно маточните чашки. Тръгваме сега с колегите да видим стартера на какво положение, да отворим. Тези за кошерите нашите. Днеска е малко облачно време, пчелите почти не работят. Но другата седмица сме на акация. В момента се намираме в село Векилски до 5 могили. То е, мисля, че е Шуменско или Добришко, или не знам. Шуменско. Да, до Тервел. Отваряме стартера, който сме направили до днес. Значи тук съм сложил чувал и съм сложил едно дето е покритие, дето се взема въздух, и не го затварям мъничко. Отварям за въздух да излезе. Ето така. И ще ви покажа, което има харманова решетка, да може да стои покривката в права линия. Сега, ето са пчелите, които съм ги заложил преди на 27, понеже и 4 дена ми личингите са. Ето вижте какво станали. Да ви покажа, твърдата храна изята е. Ето тук ще ви го поставя. Ето ще ви покажа, виж, и сиропа е свършено. Поставил съм сироп около 2-3 пъти до днешния ден.
нали, да не останат пчелите жадни. Значи отваряме тук и гледаме колко маточника са фанали. Ето нашите маточници. Не са много, понеже времето беше много студено. Аз малко ще ги изтърся, което не е правилно. И ето на нашите маточници, което ще ни стигне за нас. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, тук 3 фанали, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, някъде около 30. На нас ни трябва 20 и ние ще видим най-хубавите маточници, да може да поставяме в самия кошер. Ето на рамката, което аз съм го изработил с колегите, с помощта, и ето на стартера. Значи тази муха, дето е в момента тук, ние ще го използваме на съндъчетата, което можем да сложим един маточник да става съндък, нали, да става семейство, може същите пчели да използваме на самите малките кошерчета. Сега, аз малко ще изчистя тук така и продължаваме с тази рамка на затворето. Затваряй и да може да поставяме вече маточниците на самата рамка там. Продължаваме. Направили това. Ето нам сега. В момента за отлично състояние. Аз ще взема от самата каравана един нож. Ето така. Аз